да се забавлявате. Не. Сега трябва да направим нещо много важно. Трябва да разберем във Варна на 7 февруари дали жените или мъжете са по-мощни, така да се каже. Тук имаме към 5-10 хиляди човека, достатъчно са да можем да го измериме. Така че ще се разделиме на отбора на Монди, който включва всички момичета, и ще се разделиме на отбора на Елена, който включва всички всички момичета да вдигнат шум! Добре, да повече сте днеска. Повече сте. Добре, аз само момчета, подкрепете ме малко. Момчета, шум! Добре, но откъде се появиха толкова много? Какво става, бе? Мацки, аз самолета! Добро утро! Искам малко така да се събудиме! Момчета! Момичета! Варна! Всички дигнете много шум! Нека лятото